Това е нашето тройно щастие, нашата тройна грижа и нашата тройна доза любов и бъркотия. Тези детски съдове са направени от естествен бамбук, леки, устойчиви, здрави и безопасни за малките ръчички. Ние избрахме бамбуковите съдове, защото обичта е в детайлите, а всяка хапка е приключение и всяко хранене е една крачка към по-зелено бъдеще. Използвай бамбукови съдове вместо пластмасови. Избери по-доброто за твоето дете, както и за нашата планета. Играй, храни се, учи се, естествено, за нашите малки чудеса. Ако искате и вашите деца да растат с грижа, може да закупите тези играчки, както и бамбуковите съдове от сайта на Ivy Baby.